Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви покажа колекцията на Дарика от Vintage кукли Барби, които са от 70-те. И започваме с хавайката. Тази е хавайка. Това е Стефи Фей, за кукла с лице на Стефи, правена е само за Европа, 73-та година. Това е кукла от Ангелите на Чарли. Това е първата с сгъваеми крака кукла. Bent Legs Mitch. Това е Magic Move с Барби и тя с копче на гърба се движи по ето този начин. И куклата е механична. Това е Skipper. Първата Skipper. Първата Skipper и първата Mitch. Това е Skipper. По-нов модел. По-нов модел. А това е Френси с оригиналните си дрехи, тази също. Това е Playline Барби, пак само за Европа. Правена е с остатъчни части от други кукли. Walk Lively Барби. Две балерини. Кара и Барби. Които могат да се завъртат като се държи короната им. Това е Mod Hair Ken и на него има допълнителна коса, която се слага като мустак и бакенбарди. Това са Fashion Photo Барби и PJ. Да. Това е Superstar Барби. Да. Също Skipper. Malibu Skipper, Френси и Барби. Да. Мисля, че са това. Да, благодарим за вниманието. Надявам се клипа да ви е харесал и също така посетете канала на Дари и коментирайте и харесвайте.